Моля доцент Николов да заповяда. Министерството на земеделието след хиляди борби, кански 6 години, след като се смени вече правителството, обърнаха внимание и на българското овчарско куче. Сега е наред на българското горско гонче, което да извърви същия път, но най-важното вече, че то е признато от нашата държава и се радва на абсолютно голямо доверие. И моля тази купа за Министерството на земеделието и доцент Николов. И наистина тази изложба, както не можеше да стане без община Бургас, така и не можеше да стане без нашия верен